Кюва се Александър Цветков, удар на опитния футболист. Без шансове за Александър Любенов. 1-0 в полза на Спартак Варна вече е резултата. Кресмир Станоев пък е първият избранник на Данил Дончич. Станоев срещу Георги Георгиев. Удар на Краси Станоев и Георги Георгиев спасява. Ето че Спартак Варна е с едни гърди напред в този добой след пропуска на Красимир Станоев. Усети ъгъла Георги Георгиев и успя да спаси изпълнението на Красимир Станоев. Сега много важен психологически момент. При второто изпълнение Виктор Митев е за топката. Капитанът на Спартак Варна срещу капитанът на Локомотив София. Може ли Любенов да върне своя отбор в матча? Към този момент не. Безкомпромисно изпълнение на Виктор Митев и 2-0 в дуспите за Спартак Варна. Добре насочи тази топка Виктор Митев с нужната сила. Симеон Мечев. Има много тежката отговорност да вкара поне едно попадение за Локомотив и до голяма степен да остави своите съотборници в матча и в дуспите по-скоро. Ето го да на Симеон Мечев и второ спасяване на Георги Георгиев. Собственоръчно Георги Георгиев поне към този момент праща Спартак Варна към четвъртфиналите в турнира. Втора дуспа и второ спасяване. С огромна лекота изглежда Георги Георгиев хваща ударите на играчите на Локомотив. Атанас Зехиров е третия избор на Васил Петров. Изключително и само на опита залагат гостите към този момент. Видим какво ще направи Зехиров. Удар на Зехиров! Гол! 3-0! Бе много близо до това Александър Любенов да спаси, но и с този шанс тук Атанас Зехиров успя да преодолее вратаря на Локомотив. И сега Димитър Митков, ако пропусне, Локомотив отпада от турнира за Купата на България. Може ли Георги Георгиев да спаси трета дуспа? Със сигурност и напрежението сега е много голямо върху Димитър Митков. Виждаме доброто настроение пък, което има Георги Георгиев. Нормално е, все пак спаси два удара. Да видим Димитър Митков сега. Силва се Митков, удара Димитър Митков. Безкомпромисно изпълнение този път. И първи гол за Локомотив. 3-1 при дуспите. Димитър Митков показа, че е дуспаджия. Ахмет Ахмедов сега. Удар на Ахмет Ахмедов, безкомпромисно изпълнение и Спартак Варна е на четвърт финал в турнира за Купата на България след драма с дуспи и победа с 4-1 след този гол на Ахмет Ахмедов. Големия герой обаче за Спартак Варна се казва Георги Георгиев. 35-годишният вратар на Соколите успя да спаси две изпълнения на Красимир Станоев и на Симеон Мечев и по този начин до голяма